Здравейте, деца! Отново е Ради и днес ще учим числата и ще се научим да броим до 10. Започваме веднага. Вече знаете цифрите. Так, тук имаме 1. А отзад имаме един слон. Тук имаме само едно животно. Това е един слон. Продължаваме. Имаме числото 2. Точно така. Отзад имаме 2 лисици. Хайде да ги преброим. Една лисица, 2 лисици. Да, имаме 2 животни на картата. Това е 3. 3. Отзад имаме 3 змии. Една, 2, 3. 3 животни. 3 змии. 4. И отзад имаме 4 хипопотама. 1, 2, 3, 4. 4 животни. Имаме 4 хипопотама. 5. И отзад имаме 5. Какво е това? 5 крокодила. 1, 2, 3, 4, 5. 5 крокодила. Ох, че много крокодили да не ни намират. 6. Имаме 6 акули. Става още по-страшно. Хайде да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И имаме цели 6 акули. Харесвате ли акули? Всъщност са доста сладки, ако се замислите. И не са толкова опасни, колкото хората си мислят. Следващото число е 7. 7 хамелеона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Колко са много? 7 хамелеона. Следващото е 8. 8 лъвчета. Вижте колко са сладки. Хайде да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Колко са много? 8 лъвчета. Следващото е 9. Какво имаме отзади? Динозаври. Ако не греша, този динозавър мисля, че се нарича птеродактил. А ако вие знаете, моля, поправете ме. Нека да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 динозавъра. И последното число е 10. Както виждате, то е съставено от единица и 0. Да ги преброим. Отново имаме динозаври. Мисля, че това е Тирекс. Ако не греша. Хайде да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Йей! 10 са! Да, това беше. Вече можем да броим до 10. И в някое друго видео ще се научим да броим до 15 и 20 и така нататък. Но това е за днес. Чао и до нови срещи!